Три, спирай! Същото пак, аз преди бягам... Милош! Милош! Виждам топче, което идва в тебе. И аз викам, погледни го от дясната страна. И той ме пита кой. И аз казвам Милош, Милош. Затова ви... Аз мисля, че правих. Милош, можеш направо. Е, това ме мотивирало и пък. Аз на съдята му казвам тебе да си видиш. Коста, изкара за една мечна сорта, хайде. Стига, изкарай, хайде. На място тук до Ритов, там до Ритово.